Здравейте, машини, здравейте в... Имам петно на очилата. Здравейте в един епизод на Clash of Clans, който не знаех дали някога ще направя, защото по едно време играта някакси спря да ме вълнува, спря да ме интересува. Обаче, така сме по-добре, обаче, тъй като изключително много от вас искат да играя Clash of Clans, аз реших какво пък толкова. Както може би виждате, или пък не виждате, почти всичко ми е макснато, да не кажа за осмица. И май, така като гледам, ще пускам за деветка. Като defense лога ми е... Holy shit. Your defense one е даде, ама... Мале. Той пичага е направил обира на живота си. Леле, пичо, това е гнусно. Атак лог. Не съм направил почти нищо. Я да видим какво ще се прави тук. Army, Bruce, Pels, Quick Train. Принципно нападах с ето тази войска. Да, с тази войска нападах. О! Earthquake Spells, ама аз нямам Earthquake. Ме! Както виждате, пичове, не съм в клан. Не съм в клан, защото много време не играех. А както може би също виждате, имам 1267 джема. И Plot Twist, не съм си купил нито един джем. Защото джемовете много лесно се фармят тук, просто трябва да си чистите мизерийката от време на време. И както виждате, easy skin с положението. Няма да булствам, всъщност, 900 джема, 10 дни, дали да го използвам, защото най-вероятно ще трябва да атакна скоро време. В смисъл, ще трябва да започна да атакувам, като тук може да видите... О, бил съм на 2017 трофея, не мога да повярвам. И виждаме, че има мега много хора, които... Всъщност, мега много хора има... Левски, София, да, Промастър. О, Промастър го познавам. Промастър е тежък мастър лиг. Не знам точно какво са променили в играта. Със сигурност ми е интересно. Откъде е дошла тая лодка? Нямам никаква идея. Нека да погледнем... Какво има тук? Има ли нещо интересно, нещо ново, Clone Spell? Всичко, което беше преди тук, продължава да е тук. Да, за какво ли се очудвам. Но, като цяло, я да видим в шопа какво има. Има декорации. Я да видим тези декорации. О, oh, Mighty Hero Statue. Еми, да дам 500 джема за тази щня. Не благодаря. Като не знам дали да брилвам спелове. Всъщност... О, oh, Earthquake. Що не си изпукам Earthquake, то се е видяло, че изи. Та, не знам Кинга, Кинга ми е 7, а той иска 30 000, о не благодаря. Та да, нямам клан, 80 лял съм, в базата ми е така в момента, жълто откъде можеш да си сменя лейаута на базата. Това е интересно. От тука, нали? Принципно базата ми изглежда по този начин, което не знам колко би помогнало, но вършило ми е работа. Унази база беше, за да мога да държа... Охо, джембокс, изи скинс. Държа си дърветата от Коледата. Все още си държа дърветата от Коледа. Но... да ви кажа, мисля, че ще трябва да вляза в нечий клан. Затова, пичове, не искам да очаквате примерно по супер много видеа. Мисля да правя по две видеа на седмица с нещо интересно, което сметна да... което... с неща, които сметна за интересни. Но, честно казано, не знам, ако не съм в клан, как може да се случи това. Затова ще се опитам аз да си намеря. И ако не си намеря клан, най-вероятно... Абе, няма да създам мой, защото знаете как завършват моите кланове, завършват кофти. Естествено този звук е направо ужасяващ. Виждате, тук има само тежки араби. Не, че е лошо, но... Искам да си апгрейдна стените, защото само стените и Giant Bomba... Значи, стените ми и Air Defense-ите не са апгрейднати. Тия Air Defense ще ми издадат главата. Ама какво да направим? То дори... Да, между другото, апгрейднал съм почти всичко. Почти всичко. Няма какво да апгрейдвам. Буквално.
Затова трябва да започна да атакувам и да се надяваме, че ще се получи нещо. Благодаря ви, че гледахте този по-информативен епизод. Следващия такъв най-вероятно ще бъда в клан и ще започнем да играем и поне да се опитваме да разцъкваме. Аз бях NoClever, ще се видим в следващият епизод на Clash of Clans. Peace!